Айде, момчета, елате тук насам. Здравейте! Приветствам ви от Фантасмагориума, където тази вечер, т.е. днес цял ден се играха финалите на нашия последен турнир. Наредете се от тук отпред, момчета. Директно от двете страни разпределете се. Това са нашите 8 финалисти. В смисъл 8 броя финалисти, които играха днес четвърт, полуфинал и финал на Watchers on the Wall. Нашия актуален турнир. Липсва ни някой? Липсва ни Ник Иларионов. Къде сте? Заповядайте, заявете си мястото. Вие бяхте от финалистите. Така, вече и Ники е тук. Тук е отзад, Ники, ти си голям, ще се виждаш. Сега дойде заветния момент, раздаването на наградите. Трябва естествено да го отбележиме, подобаващо. И ще започна днес отзад напред. Играха се 2 турнира. Имахме един по-малък турнир, който беше паралелен за всички, които дойдоха и се забавляваха. Играха странично с част от отпадналите участници в кръговете, защото знаете, че днес играхме без време, но в директни елиминации. Всеки, който загуби партия, просто отпадаше. Та в Beyond the Wall, паралелния сайт турнир за деня, искам да разбера кой е днешният победител. Това е Наско. Наско Керанов, не за първи път победител в много от турнирите. Честито Насе. За тебе имаме, секунда да кажем, една от новите карти от Game Night Kit, който е сезон 3. Това е Сър Давос. Много готина full art карта, да ти е честито. Така, естествено тук ще разиграем и още една карта от вече познатите Wildfire Assault, които са от сезон 2 на Game Night Kit-овете. Много от вас я имат, но тя все още си е така хубава и ценна. Може да я ползвате за трейд, ако ви се повтаря и какво ли не. Така че, Васи ли е човека, който я спечели? Ние вече сме изтеглили. За най-младия ни участник на 12, честито, Васи, заповядай. Така, кажете по една думичка. Аз бях в турнира на големите момчета, но за съжаление изпаднах много бързо, благодарение на Делийски, къде се игра. И искам да поздравя всички останали, които доста добре се представяха, доста проблеми създадоха и така успех момчета и се видим на следващия турнир. Нямам думи. То се очакваше. Той, Емилия, извади късата клечка. Не че е най-късичкия в компанията, ама изтегли късата клечка на четвърт финала директно срещу тежката артилерия. Павел Яначков, не му беше лесно. Очакваше се, но пък аз искам всички заедно да аплодираме сега Васи, защото е най-младия и за годините си е супер добър и млада надежда, гордост на клуба. Така, и тук директно преминавам към наградите и в големия турнир. Ще започнем отзад напред. Днес трети се класира. Къде е нашия човек? Къде е? Ето го. Георги Станков, по прякор Хорхе. Така му викат испанците. Хорхе, за теб днешната награда е един чаптър пак по избор, защото направихме в рамките на турнира над 64 участия. Тоест, може да избираме вече в средната ни графа. Напредваме. Спрямо първия турнир King Size Tournament беше само по първа графа. Вече имаме все повече и по-хубави награди за вас. Така че, Хорке, сега ли ще си избереш чаптър пак? Добре, какво ще кажеш на твоите фенови и фенки, разбира се? Да се надяваме, че за следващото турнир сме по трета графа. Добре, това беше от гостито. Моля аплодисменти за Георги. Трето място. И той имаше нелеки битки. На второ място днес се класира Делийски. Честито, един от новите играчи за първи път на турнир при нас, но за сметка на това директно се изстреля в челната тройка. Делийски, за тебе една карта на Бейлон Грейджой. Заповядай. Много е ценна, пази си я. Така, ти ще ни кажеш няколко думи. Вълци без attachment hate. Добре, те са не многословни и в този момент аплодисменти за Делийски. Всички, айде!
И естествено, тук не знам дали ще искате да аплодирате или ще искате да го убиете на място, но нашия шампион Павел Яначков, който в целия шампионат майче има само една загуба срещу Наско, да кажа все пак. Но в рамките на шампионата с една загуба стигна си до финал и съответно съвсем максимум точки, максимум всичко, което може да се сетиш, съвсем оправдано е на първо място. Съответно, Павката печели днес голямата ни награда, този прекрасен плеймат на Ланистър. Не играе Ланистър, но не се знае какво ще стане. Но Ланистър пък си плащат дълговете. Той все пак е нашия Старк. Аз нали съм като Тъли, банермен на Старките. Добре, Павка, кажи и ти нещо за финал. Мерси много за прекрасните игри и прекрасната лига. Искам да поздравя вас и за страхотната игра. Следващия път с Валар. И да му се извиня, че срещу него изтипах 7 карти сетъп. Да благодаря също така на Делийски, който не очакваше, че ще стигне до мен и си махна бастардите. И все пак да му благодаря още веднъж, че успя да махне Таргерените, които бяха дошли с всички Attachment Hate. Всичките бомбони. Благодаря и за прекрасното прекарване и наистина следващия турнир пожелавам да се съберем още повече, да играем вече по трета графа и още по-забавно. Благодаря. Добре. Аз тук е момента да спомена, че и Павката печели естествено един фрибай или служебна победа в рамките на националния шампионат, който ще се проведе през април месец. За това подробностите първо очаквайте в нашите новини, в календариума, във Фейсбук групите и така нататък, но той вече е първия, който си спечели фрибай за турнира. Може би е последния, който има нужда от това. Така. Но в рамките на следващите турнири, които се проведат другата година, ще имаме такива награди за другите първенци и участници, което никак не е малко. И естествено националният шампион, ще видим вече в Германия как ще се развият нещата. Така, директно минавам и към нашите награди за лоялните участници в този турнир. Знаете, че имаме такава програма. Тук ще бъда по-кратък от миналия път, няма какво да обяснявам толкова надълго на широко. Имаме Наско Керанов, като наш стар лоялен играч, за което сме много благодарни, допринесе за развитието на играта и за развитието на клуба, като докара двама нови играчи в клуба. Това са в случая Ники и Павел, представител на Павел Видев. Това е Дейвид, който представлява в момента другия Павка, който бързаше и не успя да остане. Ще си получи наградата косвено. Така, новите играчи. Двамата нови играчи получават по един чаптър пак по избор. Може да си изберете момчета. Наско получава също чаптър пак по избор и един протектор пак цвят и там размер по негово... Пакет протектори, да не издръбняваме. Така, пакет протектори за карти от нашата марка Ultimate Guard. Така, това е относно от тях двамата. Имаме още двама лоялни играчи, които са по другата програма. Това са Фондо и Делийски. Фондо, който живее в фондови жилища, се казва Християн Самодов. Християн Самодов за новините, да е ясно, ако излезне там, отдолу ще е с субтитри. Се чува Християн Самодов. То май само майка му така му вика, нали? И може и тя да не е, нали? Няма значение. Добре, значи Делийски Фондо също, понеже изпълняват критериите, били са на по 5 участия са имали в рамките на лигата и така нататък, изпълняват всички критерии за лоялни играчи. Съответно и те могат да си изберат по един чаптър пак по избор. Това е относно нашите специални бонуси и последно, естествено имаме и бонуса за хората, които са играли перманентно в рамките на турнира, т.е. са имали и 5 кръга преди финалите са ги посетили, въпреки че имат право на само 4, теоретично да посетят. Това са в случая Моя милост, Павел Яначков отново и Георги Станков. Може би екипа ни по обясними причини, но в случая те са били тук като играчи, не толкова като организатори, а пък и като организатори, мисля, че трябва да им благодарите много за
за всичко, което направиха за вас, за цялата организация, защото за да се случват тия турнири, в общи линии има доста работа в бекграунда, вие не я виждате всичките, но момчетата доста се постараха. Аплодисменти за Павката, Георги и за моя милост, ако решите. И те могат да си изберат, всеки един от тях може да си избере съответно Sir Davos или Wildfire Assault карта. Това е за наградата ни, бонуса за постоянство, защото са присъствали на 5-те кръга. Извинявай, ти също си участвал на всички кръгове. Моите извинения, Ники също е сред тях, просто го забравих, защото нямам списъка пред очите си, но Ники също има право да си избере една такава карта, който искаш мотив, който ти пасва. За днес това беше от нас. Благодаря ви, че бяхте тук, че играхте и до нови срещи на новите турнири. Чао от Фантасмагориума!